Здравейте, днес е 16 май, вторник, 2023 година. Тръгнах да си правя изследвания на гладно и жадно в медицински център Кичо Париж, но се натъкнах на разкопки, за които вече знаех. Но сега са много по-дълги. Много по-голямо разстояние обхващат. И понеже аз като в спорта паркур търся най-прякото място за преминаване от точка А до точка Б, реших, че първо ще ида да си взема храната и после ще мина да ми вземат кръв за изследване. Мина покрай разкопките на тази странична от булевард Никола Вапцаров Пловдив, странична успоредна. Първата успоредна, Петър Стоев е името й. Мина един човек и викам, от тук, от този район ли си? Не. Викам, каква е целта на занятието на тези разкопки според вас? Той каза, подмяна на водопроводната система. Викам, що ме така е добре, защото по соц време, по радио Пловдив, запомних, че да се изказва специалист по ВИК инженер, че водопроводната ни мрежа много отдавна е за подменяне. А от тогава минаха десетилетия, правят се, асфалтират се улици, булеварди, поне нашия. Един-два пъти ли колко го асфалтират, а отдолу водопроводната мрежа си е под всякаква критика. Избива от някъде теч, а един е ново копане. Примерно в съседния блок на един вход два пъти копат и, както всички знаем, след като има ремонт и копане, после някой след тях трябва да минава. След тях това са копащите. Значи казах ви защо видеото го правя преди да съм взела храната. Едното е защото не ме притиска времето. Храната е дават от 10 до 12, а сега е 10:27. Храната и медицинския център са наблизо. А аз още ще издържа на гладно и жадно половин час. Взимам храната и отивам да ми вземат кръв. И после се прибирам. Този път излязох от къщи преди моя бившия, който има навика да не заключва външна врата, защото, видите ли, според него нашия апартамент е църква, защото има в него икони. И Господ пази апартамента ни от крадци и от всякакви други посегателства. До сега винаги гледах, като излизам за храна, да го изчаквам първо той да си излезе на неговата разходка и след това да изляза, за да може да заключа. Но този път, нали, плановите ми са други и го остави малко след мен, той ще излезе и ще остави отключена вратата. И друго да ви кажа.
вчера направих едно видео, вече когато се прибирах, малко оставаше до нашия вход. Направих видео за 10 минути, после се появи информация, че е много, за много повече минути. Качи го, пускам го и някакви никакъв мой глас, някакви мъцания, бъцания са в един вид. Видеото просто отиде в кош. Ако ви е харесало видеото ми, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи, абонирайте се за двата ми YouTube канала, Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. Абонирането е безплатно. До нови срещи!